На Свети Дух храмов празник честваха жителите на китното балканско селце Оселна. Църквата събра стари и млади и дошли да се преклонят пред Светия Дух и да запалят свещичка за здраве и благополучие. Литургията отслужи отец Тома. То свети и курбан чорбата, на която после се насладиха събраните на обща трапеза оселчани и гости. Храмовият празник уважи и кметът на общината инженер Геннадий Съпков, който се обърна към празнуващите. Село Оселна се отличава със своя темперамент, своя дух, своето настроение и отношение към живота от всички съседни населени места. Скъпи оселничани, продължавайте да бъдете себе си, да се уважавате един друг, да почитате своите традиции и да бъдете добри. Сигурен съм, че Господ ще оцени вашите усилия и ще ви даде добро. В своето обращение кметът Росен Николов пожела живи и здрави и все така вселдайни. Да продължаваме да спазваме наложилите се през годините традиции. Денят е празник на Свети Дух, даващ живот на всички твари, източник на всичко живо. Светият Дух обогатяваш човека с духовни дарове и добродетели. Любов, радост, търпение, милосърдие, кротост. Споделената храна, приятелските разговори, детската гълчава и красивият летен ден оставят оптимистичното усещане за добро, което предстои.